Вътрешността на матрака Dormeo iMemory Silver е съставена от два слоя – по-твърд и по-мек, които свободно могат да се разменят. Вие може да избирате твърдостта на матрака. Мъжете обикновено са по-тежки и се нуждаят от по-твърд матрак, докато жените предпочитат по-мек. С лесно въртящите се страни, матракът отлично се адаптира към потребностите и на двамата партньори. Трите опорни зони осигуряват правилна поддръжка на тялото и пълноценна почивка. Харесвам Dormeo, защото когато легна на матрака, много бързо намирам удобната позиция за сън и веднага се отпускам. След толкова години танцуване да се събудиш без усещане за болка е прекрасно. Денят ми започва чудесно. Събуждам се напълно отпочинала. Матракът е идеален за двойки. От сега нататък вече няма да се будите, когато партньорът ви си ляга или се върти в леглото. Докато спите, не ви е нито горещо, нито студено и не се изпотявате. Микрокапсулите на iMemory пяната отчитат температурата на тялото ви, като регулират и тази на матрака спрямо вашата. Това означава, че имате условия за прекрасен сън, все едно спите навън, сред свежест и спокойствие.